Проклятието на Тутанкамон. Втора част. Участват Каспар Ван Дien, Леонор Варела, Джонатан Хайт, Саймън Калоу, Дейвид Скофилд, Малкълм Макдауъл и други. Музика Нейтън Фърст. Оператор Кристофър Манли. Сценарист Дейвид Тичър. Режисьор Ръсъл Малкейхи. Как се чувствате като най-прочутия мъж в света? Аз? Шегувате се. Тиражът ни се увеличи тройно. Хората са полудели по вас и по Тутанкамон. Нека ви представя останалите от екипа. Читателите се интересуват от вас. Женя ли сте? Все още не. Доктор Азелия Баракат е съчетала красотата на Сара Бернар и ума на Томас Едисън. Има ли нещо между вас? Категорично не. Не, разбира се. Читателите ни са жадни за информация. Сър, как ще влезем? Никой не може да отвори такава заключалка. Не е преди 4000 години. Тогава не са имали динамит. Разкажете ни за проклятието. Никакво проклятие не може да ни спре. До сега не е имало толкова много смелчаци на едно място. Джейсън Магриви. Едва ли не с голи ръце победил германците в битката при Пашандейл. Андрю Уокър, който днес не е с нас, но си остава неделима част от екипа. Той показа смелост, за каквато само сме чели в романите. И накрая ви представям колегата си Морган Синклер. Дошъл да ни поздрави за грандиозното историческо откритие. Негодник. Дани Фримонт открива гробницата на Тутанкамон. Фримонт, най-великият археолог в света. Защо са те пропуснали, Синклер? Да ти беше момчето за всичко на Дани. Не. Не. Виж ти. Значи четвъртото парче е от теб. Не.
но не бива да отклоняваме вниманието си, докато го търсим. Тоест, докато Фримонт го търси. Мога да се справя с него. О, да. Защо изобщо продължавам да ти вярвам, Синклер? Не знам. Напоследък ти много ме разочарова. Дано само после не съжалявам за снисходителността си. Помогнете им. Внимателно. Оставете го ето там. Не там, там, момчета. Ето тук. Внимателно. Златни брадвички. Щях да я обявя. Сигурно тежи поне 90 кг. 90 кг масивно злато. 30 грама струва $300. Това прави 3 милиона. С историческата стойност цената скача тройно. С историческата стойност става безценна. Защо си увесил нос? Сега сме богати и прочути. Именно. Това ще си остане ударът на живота ми. Занапред, пътят е само надолу. Дани, дали да не спрем за малко? Боже мили, сигурно струва цяло състояние. Искам моя дял от имането на Тутанкамон. Не харчи пари, които нямаш, няма и да имаш. Как така? Откъде ти хрумна, че ще разпродадем съкровищата? Те не са твои, а на Египет. Разрешителното, издадено от службата за исторически ценности, всичко принадлежи на този, който го открие. Мястото на тези предмети е в музея, за да може целият свят да ги види. Няма проблем. Стига да платят добре. Не. Трябва да го носят поне 4 души. Друг път. Починете си. Излезте да глътнете чист въздух. Призови духа на Тутанкамон, за да ни насочи към последното парче от изумрудената плоча. Не. Опитай пак. Ще ви отведа до него. Поместете слънцето и луната, сякаш са едно. Слънцето и луната. Сякаш се едно. Луна и слънце. Трябваше да се досетя. Сега. Не вярвам на очите си. Няма да позволя да ми я отнемат. Разпознаваш ли езика? Съдейки по знаците, е на език, предшестващ древноегипетския. Египетските иероглифи са първата позната писменост. Какво може да ги предшества? Вие освободихте невиждано зло. Може да ви избави единствено Тутанкамон.
Хората са алчни. Нека го запазим в тайна, поне докато го разчетем. Ще го скрием, за да не го открие Синклер. Освободихте най-великото зло на земята. Той ще унищожи всичко по пътя си. Предупреждавам ви. Какво правите? Защо сте дошли? Разкопките са вече собственост на Република Египет. Това е моето разрешително. Имам право да копая. Разрешителното ви вече е невалидно. Това са моите разкопки. Аз открих гробницата. Република Египет няма абсолютно нищо общо. От името на правителството ви благодаря. Но тези предмети трябва да радват целия свят, а не само неколци на избрани. Ти си знаела. От сега нататък доктор Баракат отговаря за разкопките. Поздравявам те, Азелия. Ти постигна своето. Пълна власт. Не става дума за власт, а за историческото ни наследство. Решението не е взето от доктор Баракат, а от правителството на страната. Можеш да ни предупредиш. Или поне мен. Правителството ви ще натрупа състояние, но ние копахме тук. Заслужаваме някакъв процент. Не аз решавам, но да искате нещо е крайно неуместно. Не е неуместно да възнаградите хората за труда и вярата им. Не е било вяра, а алчност. Ние прославихме скъпоценния ви Египет. Никой 5 пари не даваше за този пущинак. Египет е велика държава. Незабавно ги закарайте в града. Да, заедно с буклуците им. Не. Не бива да отстъпваме. Трябва да им отвърнем. Да вървим, да пинем. Хайде, Макриди. Тръгвайте. Хайде. Изглеждаш както аз се чувствах, когато проиграх първия си състезателен кон. Ако взривя този бардак, ще се разведриш ли? Съжалявам. Изобщо не биваше да идвам. Дали да ни идем с него? Аз отивам. Ще го оговоря поне да плати сметката. Отвлякоха го. Бързо! Да, плочата е у мен. Но никога няма да ти я дам. Никога. Ти бе приличен съперник. Просто ми кажи къде си я скрил. Никога. Никога не се заричай. Да ти кажа ли каква е иронията? Ти си луд. А това е едва началото. Светът ти се струва странен, приятелю, но ще ти покаже, че е 1000 пъти по-странен. Просто ме уби. О, няма да те убивам, Фримонт. Ще те мумифицирам. Шегуваш се. Познаваш ме, имам ли чувство за хумор? Бракеш. Подсуши го.
Гордее се с прецизността си. Това е ленено платно, каквото са използвали древните египтяни. Процесът на балсамиране продължава 70 дни, но дано не възразяваш да съкратя процедурата. Солта ще изсуши тялото ти, за да го изкормя по-лесно. Скоро, но не още, ще извадя вътрешните ти органи. Но първо, ето е любимата ми част. Ще извадя мозъка ти през носа с помощта на тази гениална малка щипка. Да се махаме от тук. Защо се забавихте? Чисто е. Да вървим. Пия за ваше здраве. Благодарение на вас все още имам мозък. Което е добре. Обичам си мозъка. Ами започни да го използваш. Дойдохме да продължим празненството. Пих достатъчно за тази вечер. Но ние не. Да вдигнем тост. За Дани. Царят на приключенията. За Дани. Хубавото уиски не се купува. Взема се назаем. Носят се слухове за нещо далеч по-ценно от златото в гробницата. Така ли? Оръжие с невиждана мощ. Казват, че притежаваш ли го, светът е в краката ти. Да си видиш изражението. Открил си го, нали, скъпи? Наистина открих нещо. Миналата седмица го изпратих на колегите си в Принстън за анализ. Не можех да гадая какво е. Използвах името ти и добре се уредих. Колкото и да ни е весело, чакаме работа. Не. До утре. Благодаря, че се отбихте. Ама ние тък му дойдохме. Добре, де. Скучен си. Губим си времето. Никога няма да го разчетем. Не се отчаивай. Ще успеем. Каза ли на Хейкал? Защо? Той е абсолютно неподкупен. Това е добро качество. Но в конкретния случай по-добре е да не знае. Напразно си блъскам главата. Вярвам в теб. Защото нямаш избор. Не. Не е за това. Добре. Каза, че е пратил на колегите си в Принстън за анализ. Още много има да учиш. Той нито е завършил Принстън, нито е преподавал там. Явно те е заподозрял. За кръвта се плаща допълнително. Разгадал го. И аз. Това е смесица от древногръцки И санскрит. Свършихме тежката работа. Вече лесно ще го преведеш. Къде отиваш? Нататък се оправя и сам, каубой. Утре откриваме изложбата със съкровищата. А и трябва да поспя. Не можеш да си тръгнеш сега. Човечеството не е получавало по-важно послание.
Оставям славата на теб. Несъмнено знаеш кой съм. Казваш се Андрю, нали? Предлагам ти 1 милион американски долара и лек за болестта ти. Лекарят каза, че няма лек. Не се очудвам, но срещу сериозна сума биха те излекували от всичко. Какво искате? Не се ли досещаш? Изумрудената плоча. Приятелят ти в ремонт я е скрил, затова имам нужда от помощта ти. Изтощен си и изпълнен с гняв. Нека ти припомня колко прекрасен е животът. Знам, всички работим много за малко пари. Но сега не става дума за нас, а за нещо много по-голямо. Да покажем на целия свят величието на Египет. Справихте се чудесно. Отнеси това в трета зала. Моля те, помогни ми. Изглеждаш ужасно. Станало ли е нещо? Четирите парчета от плочата никога не бива да се съединяват, иначе ще отворят портал към друг свят и ще отприщят невиждано зло. Тутанкамон го е написал. Вероятно е проклятие, като онова пред гробницата. То бе написано, за да плаши манярите, а това бе скрито така, че никой да не го намери. Знам, че е в разрез с вижданията ни като учени и историци, но... Азелия, ужасно ме е страх. Мен също. Господин Уокър, получихме резултатите от последните изследвания. Проверявахме ги 2 пъти за по-сигурно. И? Няма и следа от туберкулозата, в която и да било част от вашето тяло. Значи съм излекуван? Това е чудо. Истинско чудо. Много се радвам за вас. Осъзнах нещо. Последното парче не бива да попада в ръцете на Синклер. Трябва да го унищожим. Но как? До сега не бях виждал такъв камък. Какво? Внимавай, стъпало. Върви след мен. Внимавай. Последно стъпало. Това трябва да бъде унищожено. Ще се справиш ли? Как може да се съмняваш? Ще го нарека Рапсодия в зелено. Не разбирам. Ти нямаш вина.
Тогава да го заключим. Внимавай. Насам. Ето го. Тук е. Внимателно. Умник си ти. Благодаря ви. Благодаря. Подръж фенера. Качвай се. Там ли беше, където ви казах? Точно където ми каза. Дайте ми чека. Заслужи го. Няма да се бави. Ей, кой ще ми плати стоката? Не бягай! Господин Уокър.
Моля ви. Моля ви. Не ме убивайте. Къде отиде доверието? Успокой се, нека ти помогна. Ето така. Добро, момче. Добър вечер. Забранено е за външни лица. Ето писмо. Написано лично от президента Енрафи. Чудесен човек, колеги сме от Оксфорд. Хайде, Джордж. Азелия, няма я. Плочата ли? Синклер събра 4 парчета. Джабари, замести ме. Да, докторе. Към гробницата. Прекосявам бездната. Пред твоята мощ царе ще треперят. Ще се сриват империи. Госпожо, Трябва да го спрем преди да е съединил парчетата. Дари ме със сила, о велики Сет. Обръщаме към теб своя взор. Закъсняхме. Твърде много са. Трябва ни помощ. Да вървим. Той идва. Сами няма да се справим. Ще ни помогне Махмуд. Силата! Внимавай. Какво беше това? Не знам. Започна се. Оставете ни на мира! Чакайте! Върнете се! Не съм луд! Чувате ли? Не съм луд! Всеки феномен ни се струва свръхестествен, но има просто научно обяснение. Нали го видя с очите си? Да, но в пустинята нещата изглеждат по-различни, отколкото са. И все пак. Колкото и да не вярваш, нещо се случи. Обещай ми да бъдеш предпазлива.
Обещавам. Трябва да влизам. И аз трябва да си вървя. Остани с мен. Поне докато разберем какво става. Ще се оправя. Тревожа се за теб. Не дей. Де да беше толкова лесна. Довиждане, Дани. Опитай се да поспиш. Къде е приятелят ни? Изписахме го преди няколко дни. Не ви ли се е обадил? Навсякъде проверих. Никой не го е виждал. Къде се е дянал? Много съжалявам. Снощи са открили Уокър в Стария град. Никой нищо не е видял. Ще ми липсваш, стари приятелю. Трудно ще ми е без него. Да, и на мен. Доброта, морал, състрадание. Защо хората толкова държат на тях? Злото е далеч по-забавно. Не смяташ ли? Не съм се замислял. А трябва? Например, демоните. Смята се, че носят зло отвъд, но не е така. Не е ли? Демоните подхранват злото, което всеки носи, готово да покълне. Така не, че и най-долни подбуди получават пълна власт. Изумително, нали? Господарю, Отърви се от Синклер. Чувам страховити неща. А и след като плочата е у нас, кому е притрябвал? плочата не е у нас, а у Синклер. Именно, драги приятелю. Именно. Да донеса плочата тук. И да се отърва от Синклер веднъж завинаги. Много добре. Бъди дискретен. Заповядай, очаквахте. Хайде. Дръпни спусъка. Спрете! Аз ли? Ти държиш пистолет. Спрете тези гласове! Главата ми ще се пръсне! Седни. Самоубийствени мисли, а? Виж какво направи. Сега ще трябва да чисти. Как се забърка с Синклер? Аз съм шпионин. Виж ти, Той ме не е. има логика. Но повече не издържам. Трябва да го спрем, Дани. Сама каза, че си шпионин. Защо да ти вярваме? Свръхестествената му способност да изсмуква души е факт. Царю на демоните, господарю на огъня, призовавам те. Изпълнете заповедта ми, демони на Сет. Намерете Даниел Фримонт и поддръжниците му и ги убийте. Те не бива да живеят. Убийте ги! Фримонт ще се отърва от теб веднъж завинаги.
Няма го. Той е най-добрият ни наемник. Дайте му време. До сега не се е провалял. Липсата на новина не винаги е добра новина. Господа, простете, че закъснях. Имах неканен гост. Не ставайте. Да не оцените неимоверните усилия, които положих, за да оправдая очакванията на лорд Ръсъл. Джордж, справих ли се? Все още ли ме смяташ за кретен? На твое място бих си седнал. Злото е отприщено. Заразата плъзна. Съвсем скоро осакатеното човечество с трепет ще очаква завръщането на великия звяр Сет. Злото ще господства навеки. Властта е в ръцете ни. Какви ги говориш? Не искаме злото да властва, а ние. Направих малка промяна в плана ви. Вижте се само. Господарите на света. Хора от плът и кръв. О, да не забравя, донесо подарък. Момчето ви за всичко, предполагам? Не знам за какво говориш. Разбира се. Признавам, Джордж, хубавото на скъпия костюм е, че държи прохладно жегата. Сега, молете за милост и може да ви пощадя. Умолявам те. Моля? Не разбирам и дума. Кажи го ясно. Не ти вярвам. Какво стори? За Бога, какво стори? Заемам полагащото ми се място като председател на съвета. Стани ми от стола. Няма. Други въпроси? Маргарета потвърди, че Синклер стои зад всичко, което се случва. Жак, от този момент започваме да го наблюдаваме денонощно. Включете осветлението. Какво става? Къде са всички? Макриви, това изобщо не е смешно. Азелия? Господи, това си ти? Къде ми е бил умът да предпочита Хейгал? Теб обичам. Винаги съм те обичала. Аз съм жив. Това не е реално. Те не са истински. Знам как да се борим с тях. Всичко е в главата ти. Преуморен си. Не се поддавай. Използвай ума си. Бори се, те не са реални. Макриви. Ако се поддадеш, си мъртъв. Видя го. Използвайте силата на мисълта, за да ги надвиете. Тутанкамон ще ни защити.
Азелия? Да го... Събудете Азелия или тя ще умре. Това не е заплаха, спасяваме живота й. Ако веднага не отидем при нея, мъртва е. Влизат с мен. Азелия, събуди се! Дани, къде си? Помогнете ми! Дани, спаси ме! Моля те! Трябва веднага да се събудиш! Те не съществуват. Не съществуват! Искаш ли да ми кажеш нещо за теб и този Фримонт? Не. Само колеги сме. Знам, изпитваш ревност, но няма причина. Това, което преживях, не беше обикновен кошмар. Можеше да ме убие. Става нещо ужасно. Злото си проправя път. Отваряйки гробницата, освободихме някаква прокоба. Очаквах плочата да отвори портал към друго измерение, но не и че демоните ще нахлуят в нашия свят. Какво ще стане? Злото ще завладее планетата ли? Как да го спрем? Предишният път Тутанкамон е бил единственият способен да го спре. Трябва да открием този портал и да потърсим помощ от фараона. Приветствам те, велики Сет. Светът очаква завръщането ти. Добре е дошъл. Ще се върнем в гробницата.
Порталът трябва да е там. Само ние можем да спрем злото. Идвам с вас. Аз също. Обичам приключенията. Можем ли да ти се доверим? Обикновено не. Но не желая демони да управляват света. Ще вземем и Махмуд. Той е връзката ни с Тутанкамон. Махмуд? Проверете всички килии. Изправи се. Хайде. Идваш с нас. Назад. Отдръпнете се. Назад. Откриха го. Да се махаме от тук. Хайде. Как ще влезем? Знам таен вход. Вървете след мен. Ти остани тук, на пост. Пази се. Жак. Наведи се. Грандиозно. Плочата. Да се прибираме. Да бягаме. Тръгвай. Дани, къде се изгуби? Улисах се в битка с злото, приятелю. Това е най-голямата сензация след раждането на Исус. Стой до мен. Ела тук. Сега какво? Имаме нужда от помощта ти. Моля те, опитай. Азалия, Хегал, боях се, че ще дойдеш тук. трябва да отида. Тогава идвам с теб. Няма да го позволя. Аз отговарям за това място. Само не ни се пречкай. Трябва да слезете тук. О, не, пак ще се копае. Идва края на света, няма време, глупако! Мисля да нарека този взрив мъката на фараона. Да вървим. Строено е много преди пирамидите. Изумително. Колко прогресивно в архитектурно отношение.
Виждал съм този демон. Опитваше се да ме убие в съня ми. Дани? Това е Сет. Звярат. Винаги съм го смятала за мит, но сега... Невероятно. Може би се повтарям, но идва края на света и няма никакво време. Побързайте! Прах при праха, пепел при пепелта. Идва дяволът, новият господар на света. Да се разделим. Азелия, насам. Движи се до стената. Стълбите може да са опасни. Добре ли си? Да. Какво е това за Бога? Не знам. Не бях виждала подобно нещо. По-грандиозно е от гръцкия лабиринт. Каквото и да е, ние, египтяните, трябва да сме горди. Това подземие не е строено от древните египтяни, а от по-велика цивилизация. Юнам! Не. Трябва да продължим. Няма да стигнем до портала. Ще си изгнием тук. Млъкни! Гледайте в камерата, момчета. Насам. Какво? В капан сме. Бързо, бягайте! Изгубихме Рембрандт. Ани Акселрод. Тук има нещо. Порталът. Това няма научно обяснение. От тук ли ще стигнем при демоните? За нищо на света не отивам там. Трябва да открием Тутанкамон. Той единствен може да спре злото. Има ли някаква гаранция, че ще се върнем живи? Аз тръгвам пръв. Не. Махмуд! Дани, простреляха Махмуд! Не вършете глупости. Явно не ни познаваш.
Всички в портала! Тръгвай, аз ще ги задържа. Ще те убият. Това е някакъв сън. По-скоро кошмар. Явно демоните са дошли от тук. Във всяка древна култура има такова страховито място под земята. Християните го наричат ад. За наша зла участ. Този ад не е мит. Синклер е по петите ни, да вървим. Накъде? Без Махмуд сме загубени. Аз съм Тутанкамон. Боже, това е фараонът. Вие дойдохте. Качете се високо. Вие дойдохте? Качете се високо. Така каза. Да вървим. Сигурно е поне 60 градуса. Вода. Вода. Давам кралство за глътка вода. Бягайте! Искате да ме убиете? Винаги съм се грижил за теб. Прикрийте се! Колко остава? Докъде? Сила, вяра. Ще ме откриете. Сила, вяра. Ще ме откриете. Сила, вяра. Ще му откриете. Не биваше да отварям гробницата. Синклер все някога щеше да я открие. А и ти ни предупреждаваш.
потихна. Трябва да ти призная нещо. Не казвай нищо. Разбирам. Благодаря ти. Тук е мястото. Използвайте плочата. Тук е мястото. Тук е мястото. Използвайте площата. Закъсняхте. Не. Дръзвате да ме предизвиквате. А за теб? Нещо специално. Сила на злото. Пред теб царе ще треперят. Ще се сриват империи. Призовавам те. Царю на огъня. Господарио на демоните. Сет, великият звяр, ела при мен. Бащице на злото, господарио на душата ми, аз съм твой и ти си мой. Виж. Ела, де! Ела! Хайде! Ела, ела! Дани? Ела, Сет! Нали това искаш? Помогни ни.
Нека битката започне. Сега какво? Всичко е както трябва да бъде. Както трябва да бъде? Вървете. Благодаря ти. Благодаря. Аз благодаря. Даниел Фримонт. Да вървим. Бягай! Изчезна. Изглежда всичко са забравили. Сякаш не е било. Да можехме и ние да забравим. Аз искам да помня. Дани? Боже! Живи сте! Живи и здрави! По-скоро полуживи. С нощи пинехме повечко. Като всяка друга вечер, но този път ми е бяло петно. Все нещо се е случило, но не помня. Май трябва да вземем пример от нашия приятел тук. Но добре би било да има с какво да се залисваме. Мисля, че си прав. Извинете. До скоро. Да. До скоро. Дойдох тук с пари, приятелю. Изкуството ми се струва добра инвестиция. Колко искаш за тази и за... Ето тази. Не, ей тази тук ще направи бум. Проклети кръци! Обережни легионер, мъртъв си! Мен ли зяпате? Не. Тате! Здравейте. Както каза Тутанкамон. Всичко е както трябва да бъде. Махмуд? Ей, Картер! Пробай тази. Поредната карта. Защо смяташ, че по нещо се различава от останалите? Имай ми доверие. Благодаря, Фримонт.
Той заслужава да открие гробницата. Това е началото на едно чудесно приятелство. Моля? Чух го някъде и ми хареса. Тутанкамон, момчето цар, е умрял едва 19 годишен. Фрактурата на черепа ни показва как е издъхнал. Но дали е паднал от колесницата си или е бил убит? Едва ли някога ще разберем. Извинете ме за момент. Момчето цар. Чудесно определение. Благодаря. Ужасно е, че трябва да лъжем. Спасихме света, а никой не знае. И по-добре. Имаш ли 5 минути? Искам да ти кажа. Туристите ме чакат. Парченце от изумрудената плоча? Искам да ти предложа да... Да, Да? обичам те. Защо си мълча до сега? Имам идея за за нашата книга. Каква? Ще открием Ноевия ковчег. Да. Обиколката приключи. Начертах маршрут. Ще бъде незабравим меден месец. Ролите озвучиха артистите Живка Донева, Тодор Николов, Васил Бинев, Николай Николов, Стефан Сърчеджиев Съра, Иван Танев. Преводач Анна Василева. Тон режисьор Радослав Колев. Режисьор на дублажа Албена Павлова.